Здравейте, приятели! Песни за душата започна. Аз съм Миглена Хаджипенчева. Имам вече възможност да отворя вратите на щастието за всички вас, ценители на градския жанр. И ще направя това с огромно удоволствие. Но само от вас зависи дали истински и дълбоко ще съпреживеете всеки един стих и всяка една мелодия от предложените ни песни. Ако обичате градските песни, не сменяйте в никакъв случай канала. Насладете се на песните, които ви предлагаме днес в 30-те минути на предаването. Днес ще направим едно прекрасно музикално пътешествие назад във времето. Ето с кои колективи ще премине то. Днес ще започнем с песните «Ранове» и «Жени има много красиви по света». Изпълнява вокална група Българене към Народно читалище Гео Милев 1895 в село Българене, община Левски. След тях ще слушаме група за стари градски песни «Листопад» от село Беляковец, община Велико Търново. В облаци бездомни и аз съм Тошко. В края на предаването ще чуем «Не ще забравя очите сини» и «Преди искре в слънце». Пее група за стари градски песни на Бяло Сладко към Народно читалище Добра надежда, село Карайцен, община Павликени. Първият състав, който ви представям днес, носи името на селището, от което идва – Българене. Село Българене се намира в рамките на община Левски. Той е дългогодишен участник в Старопланински събор Балкан Фолк, а негов ръководител е господин Веско Мусаков. Сега, дами и господа, ви оставям да се потопите в магията на хубавите мелодии и чувственото изпълнение на дамите от Българене. Рано е да озряваме, момичета, рано е да съмтата да се бричаме, още тръпнат устните ни за целувка нежна, мамя ти очи, приката ли надежда. Още тръпнат устните ни за целувка нежна, паметни очи, приката ли надежда. Бие в сърцата ни полуда, пленници на простичкото чудо. Само двама в света чудесен, дето има място и за песен. Само двама в света чудесен, ето има място и за песен. Нека ни обичат с сребро в косите, нека се усмихват с любов очите, та нали душите ни са млади, носи в тях любовни изненади. Нека ни обичат с сребро в косите, нека се усмихват с любов очите, та нали душите ни са млади, носи в тях любовни изненади. Рано е, момичета, има още време да обичаме. Рано, рано е, момичета, има още време да обичаме. Рано, рано е, момичета, има още време да обичаме. Нека ни обичат с сребро в косите, нека се усмихват с любов очите, та нали душите ни са млади, носи в тях любовни изненади. Нека ни обичат с сребро в косите, нека се усмихват с любов очите, та нали душите
са млади, носим тях любовни изненади. След тези любими на целият екип заглавия «Рано е да остряваме момичета» и «Жени има много красиви по света», продължаваме с още обичани песни. Те също са избрани от концертната програма на 20-то юбилейно издание на Старопланинският събор «Балкан Фолк», който се провежда ежегодно в старата столица Велико Търново. Oh,
минути имам удоволствието да ви представя изпълненията на група на Бяло Сладко към Народно читалище Добра надежда от село Карайсен, община Павликени. Художествен ръководител на този състав е госпожа Гича Стефанова, а техен акордеонист Тодор Кръстев. Насладете се на изпълненията им.
Казвам се Галя Личева, читалищен секретар съм при Народно читалище Добра надежда, 1896, село Карайсен, община Павликени. Гича Стефанова, ръководител на групата за стари градски песни, село Карайсен, при читалището. Тази година честваме 20 издания на Старопланинския събор. Вие за кой път идвате? Ами ние всяка година сме редовни посетители и участници в вашия Старопланински събор и ни е много приятно да дойдем при вас. Организаторите да бъдат все така енергични, жизнерадостни, винаги да ни посрещат с любов и на нас да ни бъде също приятно да дойдем при вас. Хайде сега да разкажете за състава. Състава вече 20 години и ни вече юбилей направихме. Работим почти все едни и същи жени. Малко са се отказали поради напреднала възраст или други причини, но желанието да пеем, макар и възрастта, не ни отказват да идваме да пеем. Пеем предимно стари градски песни, като изключвам това, че по време на други тържества, по други поводи в селото, подготвяме и народни, и революционни, и в зависимост от тематиката на тържеството, което ще се провежда. Всички жени са редовни, идват с голямо желание, особено когато ни поканят извън да пеем, сме много добри. А в какви участия сте имали по-големи? Ами най-големите, да, на Старопланински събор на морето, на Слънчев, прочеб, на Царевец, на Приморско бяхме. Тогава се чувстваме уважени, сме заслужили сравнение с всички други представили се и разбира се и подготовката е малко по-голяма, но вярвам, че сме оправдали всички условия и доверието, което са ни гласували да се представим добре. Да ви честите и 120 години читалище Добра надежда, един от най-добрите партньори на Европейската асоциация на фолклорните фестивали с дългогодишни традиции.
и творчески отношения, да пребъде това читалище и дейностите, които развивате. Как стигна до 120 години? Ами, аз първо искам да благодаря на вас и на вашия екип, че дойдохте, отзовахте се на нашата молба и записахте и изработихте документален филм за историята на нашето читалище, която е 120 годишна вече. На 24 май организираме голямо тържество, което трябва да премине добре, на високо ниво. Нека само да кажете как са поставени основите на читалището. Това ще бъде много любопитно за нашите зрители. Кои са първите инициатори и каква е била причината? Ами, в далечната 1896 година, на 31 януари, един студен януарски ден, група учители са се събрали в една стая на тогавашното училище и са решили да положат основите на нашето читалище, тъй като вече е имало читалище в Бяла Черква. Било е основано вече и в Свищов, Лом, Шумен. И тези учители са решили, че нашето село, което и тогава е било едно голямо село, свързано с битката, първата битка на четите на Хаджи Димитър и Стефан Караджа, заслужава да има едно такова голямо културно огнище. Да. И тогава, същата вечер, се е провело и първото заседание. Избрано е ръководство на читалището. То се е помещавало в една от стаите на училището. После е имало друга стара сграда. И през 1961 година е открита новата читалищна сграда, в която и до днес се помещава читалището, библиотеката, репетиционни и така. Нека да споменем само, че се е развивала голяма театрална дейност, хорова дейност, танцови състави сте имали? Да, още след освобождението, може би 1956-57 година, тогава е бил върхът на театралното изкуство. Подготвили са се пиеси като Последния бал, Щастие, Хан Татар и още много други, свързани с освобождението. Имало е хорови състави за народни песни, после за школувано пеене, които също са участвали в окръжни републикански събори, награждавани са с златни медали. През 1986 година на Копривщица 86 състава за народно творчество печели 8 златни медала, което е просто едно голямо постижение за самодейците ни. Сега в момента имаме пак доста състави. Един е пред вас. Имаме група за народно творчество, мъжка вокална група. Имаме и група за танцова формация българка, която е за народни хора. И имаме дейност. Нали за тебе бях единствена,
след толкова много хубави песни, аз се надявам, дами и господа, че сте останали доволни. Още хубави песни за душата ще слушаме следващата седмица по същото време. Довиждане, до тогава!